Време е за революция. Братя българи, живеем в исторически дни, от които зависи съдбата на България и българския народ и на нашите деца и внуци. Ние държим изпит пред пролята кръв на великите ни деди към бъдещите потомци. Затова трябва да се дадем ясна сметка какво е трагичното положение на България и какво трябва ние да изпълним, за да променим това бандитско статукво. След 1989 година червената номенклатура извърши контрреволюция и превърна социализъм в капитализъм, и то в най-зловещата му форма. Започна една война, жестока, сурова към българския народ. Изкопа пропаст между богати и бедни, между грабители и жертви. Провежда геноцид, невиждани през турско робство. И виждаме трагичните последици: безработица, глад, мизерия, престъпност, милионери, богати, гладуващи. И ето какво е положението. България умира пред очите ни. Ние ще търпим ли? Ще мълчим ли да се извърша такова чудовищно престъпление към България и към българския народ? Макар и късно, българския народ започна и се събуди. Първите масови протести, така като първа серия прелюдия, бяха протестите на младежите, защита на природата, на морето, на планината от есента. И тогава аз носех пред протестиращите плаката: революция, промяна, българската пролет. Стига грабежи и мизерия, а човешки живот за народа. И BBC излъчи едно интервю с мен и каза: да, браво, българската пролет дойде, когато сега от февруари и март масово българския народ излезе на протести. И ето ги нашето събуждане, нашия достойно издържан изпит към историята и към България, разгневени площади, които са единствения път за спасение на България. И ето и слънцето на свободата, което изгрява и разкъсва тенените мрежи на грабежите на престъпност, и птиците на пролета идват, за да доведат мечтаната пролет. Но това може да стане, казахме, единствено и с твърдия юмрук на единството на българския народ. Млади и стари, от хора от всички професии, да разкъсаме, да разчупим, да разкъртим паветата на престъпността, на грабежите, на мизерията. И разбира се, думата революция идва като синоним на промяната, за да спасим България и българския народ, за да извоюваме нашата мечта на свобода и човешкия си живот. Виждате, че друг изход няма, освен ние да се борим, да смажем червената многоглава ламя. И тук в тази книга съм описал подробно трагедията на България и задачите, които ние трябва да изпълним, за да променим съдбата на България и да реализираме нашите мечти. И това става с мисията План Йово, революция, българската пролет 2013 година, промяна за България и народа. Тук на корицата съм оповестил основните точки, които ние трябва да изпълним. А те са: незабавно увеличаване на минималните пенсии 250 лева на първи етап, следва 600 лева и минимална заплата 1200 лева. Сурова борба с корупцията, битова и служебна престъпност, съкращаване на държавната администрация с 40%,
смяна на данък 10% и прогресивен за богатите до 30-40%, а за бедните от 0,5-10%. Борба срещу исламизацията, турцизацията и циганизацията на България, за да останем България на картата. Не продажба на български земи на чужденци. Реално разделение на властта, правителство, парламент и съдебна система. Премахване на имунитета на депутати, министри, магистрати, задължителна военна служба за патриотично възпитание, трудолюбие и колективност, военно обучение в училища и институти, незабавно въоръжение с модерни ракети, ревизия, анулиране на бандитската приватизация и заменка на земи и гори, връщане на заграбените милиарди при недоказан произход на политическата каста, която след 1989 година заграби властта, извърши бандитска приватизация и чрез лъжи и измами като депутати и министри и с сключени договори, които щиха България и народа, трябва да бъдат съдени, вкарани в затвора, а заграбените милиарди да бъдат върнати на народа. Възраждане на модерно селско стопанство, туризъм, модерни технологии и научна дейност. Създаване на Академия за спасение и възход на България с 10 факултета в различните области на живота. Удържавяване на парно, ток, вода, смет, лекарства, петрол, алкохол, банки, цигари, 2% данък за храни, лекарства, учебници и от тук ще дойдат 33 милиарда, които ще бъдат вложени за развитие на промишленост, селско стопанство, туризъм, за повишаване на пенсии и заплати, за издръжка на болнични заведения и лекуване на болните. Виждате на първа страница на корицата как България виси на бесило. Виси на бесило. Не един велик герой като Левски, а цяла България виси и българския народ. Да подпорните гради са правителство, парламент, президент, съдебна система и досегашните медии, които ги подкрепаха. Виждате, че също това статукво, тази феодално-капиталистическа, мафиотска, олигархична система се подкрепи от ЮСА, от САЩ, от Международния валутен фонд, от Европейския съюз, че масово в България всички виждат, че има над 10 000 милионери, които са червени, защото те царуват във всички партии. БСП, СДС, НДСВ, ГЕРБ, ДСБ. Виждате престъпността в България, която е достигнала невиждани космически размери, грабежите, отчаянието на българския народ. Виждате опасността от ново турско робство, защото управляващите бездействат и с действия подкрепят исламизацията и турцизацията на България. И в най-скоро време опасността съществува за откъсване на големи райони, Родопите, източна България, от българските земи. И затова ние трябва да се вдигнем на масова, тотална борба целият български народ, за да променим тази система и тази тревожна ситуация. И пак повтаряме, това средство, мощно средство е революцията и тя идва, но ние трябва да се обединим в още по-мощен юмрук, защото и първата вълна на цунами, виждате, че се така притъпи. Масовите протести намаляха, защото вълната на протестите беше яхната от платени водещи, които казват: няма да има лидери, няма да има партии, няма движения, няма да участваме в изборите. По този начин те спомагат на следващите. Казват само натиск. Какво натискат ГЕРБ,
за да спечели някой, примерно БСП или някои неизвестни като Кунева и разни други, но това е една заблуда, защото народа вече се събужда и няма да гласува за своите тирани. Жертвата няма да гласува за своя палач. И за това виждаме, че трябва сега да осъзнаем това положение, че не може даже едно стадо овце да върви напред без водача. Не може също, знаете, едно стадо, една група от гъски също се води от един водач. И така притъпиха съзнанието. Загубихме енергията и времето на протестираща България. И затова аз предлагам, че ние трябва да създадем единственото средство за спасение. Това е и нова алтернатива за България. Народно движение България. Ние трябва да се обединим масово. Не вярвайте на разни измамници, които са дребни риби и само се борят за власт. И за това ние не само протестираме въобще, но трябва да имаме идея, идеология. С нощи на 20 март се събраха в Орлов мост стотици студенти от десетки институти и група от Орлов мост. Но и те са неопитни и първо отсъствуваха от цунамите на първия народен гняв февруари и март. И сега идват без никакви идеи и казват ми, трябва да намерим лидер, трябва някой да ни води, да е известен. И за срам и позор и жалко една групичка малко от студенти извика Стоичков. Как му е? Той може да е футболист, може да играе карти, може да обикаля света, може да си има милиони. Но с политиката и с българския народ, който е гладуваш, а той е живял в разкошен живот, това е абсурдно, това е просто глупост. И затова групата от Орлов мост предложи, просто като една идея на групата. Йоло е известен от 23 години по площадите. Той е написал 40 книги. Той издава вестник, Революция, Танграф атака. Той води в началото на всички протести, върви отпред. Той с всички средства е до полицията. И за това такива хора, а не хора, които обикалят света и се чудат къде да си похарчат милионите. И много жалко, но имаше и цивилно от Секуритати полиция, фирма, на която студентите казаха, няма да допускате Йоло, и не беше ми дадена даже една думичка да кажа, да съобща и за митинга на 21 от 12 часа пред Министерския съвет, където аз внесох декларация до премиера от името на Народно движение България. Сега ще ви предоставим декларацията. Декларация номер 7 на Народно движение България до господин Райко, премиер на Република България. Червената номенклатура извърши контрреволюция и създаде червен капитализъм за партии като БСП, СДС, ДСБ, НДСВ и ГЕРБ. Комунистите станаха милионери и владеят всички богатства на България. Грабят и унищожават България и българския народ. Резултатът е катастрофа. Политическа, икономическа, социална, духовна, нравствена, демографска и екологична. И безработица, мизерия, милионери, бягство на около 2 милиона българи на Запад и гибел на държава и народ. Господин премиер, заявявате категорично, че няма да изпълните популистските искания на протестиращите. При това положение, това са ви първите думи встъпване в длъжност и след една седмица повторихте тези думи.
Това какво означава? Че вие продължавате да подкрепяте статуквото, несмяна на феодално-капиталистическата система, че обявявате война на българския народ. Вие стоите на другата страна на барикадата, на другия бряг от пропаста, бедни, богати, на политическа мафия и българския народ. Но вие обещахте да проведете честни избори. За целта настояме да изпълните следни наши искания. Първо, смяна на ръководството на ЦИК и на компютърния преброител с представители на протестиращи. Смяна на областните управители с представители на протестиращите. Най-сурови мерки срещу фалшификации в избирателните комисии и тяхното анулиране като гласове. Обществен контрол в областните директорски ръководства на МВР. Господин премиер, вие подкрепяте статуквото, като заявявате, че няма да дадете оценка на дейността на правителството на ГЕРБ и на предишните, които ограбиха, унищожиха българския народ и България и заграбиха милиарди. Вие сте против удържавяване на РП-тата и против смяна на замминистри. Господин премиер, настояваме да изпълните следните наши искания. Първо, Обществен съвет в Министерския съвет задава задачи и контролира. Да смените ръководство на ДКЕВР с представители на протестиращите. Да намалите таксите на ток, парно, вода с 20% и лихвите на банките. Ревизия на документацията на разходите за ток, парно и вода и анулиране на написаните сметки и разсрочено плащане. Удържавяване на дружествата за ток, парно, вода, смет, лекарства, внос, износ на хранителни продукти, петрол, алкохол, цигари, банки. Незабавно повишение на ниските пенсии на 250 лева, тъй като при 245 е границата на мизерията. Намаляване таксите на студентите и другите техни искания. Незабавно трикратно повишение на детските надбавки. Сурова борба с корупцията и битовата престъпност. Незабавно пускане на 3 и 4 реактори, а не нарязването им за скрап от 27 март по решение на ГЕРБ. Забрана на заграбване на жилища за някакъв си дълг. Това е ново турско робство. Господин премиер, протестираща България ви дава 7 до 10 дневен срок за ежедневно изпълнение на исканията на протестиращите. В противен случай те ще се борят за вашата оставка и други мерки за промяна на мафиотската олигархична феодално-капиталистическа система. Целта е спасение на България от гибел и възход на икономиката и благоденствие на ограбения и гладуващ народ. Ние не очакваме личен отговор на адрес, не очакваме вашите решения да ги оповестите в телевизията, Българската национална телевизия, BTV и печата. Ние чакаме. Даже сме дали заявка от 1 април да бъде създаден палатков лагер, който да стои до вас на 50 метра като Дамоклеев меч, за да знаете, че ви имате решения и срок за изпълнение. В противен случай вашата оставка е написана, подписана.